Добре, хора, спрях видеото без да искам, извинете. Аз се правя втора част, няма нищо. Ще ви покажа леглото ми и другите неща, чакайте. Какво? Чакайте. Добре, хора, ходих стаята на баба. Добре, може да видите леглото ми, което ще легна сега. Да, малко. Как да го завъртя? Чакайте, хора, че го снимах без да искам. Ами, хора, не мога да го я покажа, не знам. Не може да се завъртя, но мога да ви я покажа. Ето я. Просто така я показвам, защото не мога да си я завъртя. И сега може да легнем с едно кученце. Мау. Просто така спя. Така ме успокоява. Ма някой път не спи с него. Добре, сега ще си легнем и може да подремкаме, може би, или не. Хора, не знам какво да правя. Освен да си пусна детско на телевизора. Не знам. Чакайте. Хора, нещо направих без да искам. Ама ще се гледаме тук, чакайте. Може и вие да гледате. Чакайте, сега ще пускам детско. Да погледам малко. Не може да се пусне. Дали като се върна, тя вече е знаела, че вече са били се едно официално заедно. Не, каза, че не е знаела. Кога се разбрали, после говорим за сутринта, примерно. Не, тя, че се сдължи, може би не се е чувствала обратно. Иска. Ами, хора, не мога да го пускам. И другото, колкото долен човек трябва да се... Чакайте, че... Нещо. Аз просто си дали хората се гледали с чисто намерение тук. Чакайте, слушам нещо ме стресна. Абе, нещо се чу за важно место.